Това е тентата, която папката не е виждал все още. Днеска го няма, за съжаление. Изтърва много от модерния бушкрафт крос-кънтри, който практикуваме с един гост от Видин. Ето го. И него. Надявам се, че е щастлив и доволен, че се запознахме. Ето и моето сгъваемо барбекю за велотуризъм и пешеходен туризъм, което всички познавате много добре. Сега ще се направим едни хубави пържолки. По 3 на човек. По 3 на човек. Разбира се. С по 2 бири, които са идеално студени в фризера. Ето го и фризера. Ето ги бирите. Ледено студени са. Ето.